Време на пандемия, всъщност, и когато хората бяха по-скоро затворени в домовете си, се оказа, че интересът към книгите за пътешествие е много голям. Или поне някакси се възроди интереса. Хората започнаха да трупат повече информация, може би за това, къде евентуално един ден биха искали да отидат, когато това е възможно. Така че мога да кажа, че през изминалата и началото на тази година книгите за пътешествия доста отбелязаха доста голям интерес от страна на читателите. Ние като издателство, което е фокусирано към издаването на пътеписи и книги, свързани с пътешествие, продължихме всъщност да издаваме доста книги на световно известни пътешественици. Един такъв е Колин Таброн. Книгите му Ерусалим или Огледалото на Дамаск сред руснаците са едни от емблематичните книги за всички хора, които се занимават с пътеписи, пишат пътеписи или пък обичат да пътешестват. Колин Таброн е така емблематично име в това отношение. Други книги, които може би така бележат ръст през изминалата и началото на тази година, са мотивиращите книги. Може би хората започнаха да търсят, както и в социалните мрежи, да следват хора, които са мотиватори, които по някакъв начин ги карат да вървят напред, вдъхновяват ги по някакъв начин. И затова и този тип книги, така доста голям интерес, поне тези книги, които ние издаваме. Другите книги, които са свързани с... Продължава, може би, тенденцията на книги, които са свързани с тип «Помогни си сам». Как да имаме добра връзка или как да се представяме добре, по-скоро бизнес-ориентираните книги, как да се представяме добре по време на интервю или как да изберем най-подходящата за нас работа или... как да напуснем работата, която не ни удовлетворява и там, където не се чувстваме добре и да потърсим нещо друго. Така че това са, може би, категориите книги, които бележат ръст и мисля, че и по време на този пролетен панер на книгата ще има голям интерес към тях. Хората останаха повече вкъщи по обективни причини, върнаха се към книгите, върнаха се към музиката, имаха повече време да прекарват в дома си. Аз лично, работейки от вкъщи, предпочитах да си почивам с четейки хубава книга или слушайки музика. Имаше един дълъг период, всички си спомняме, в който дори нямахме възможност да излизаме от домовете си. Разходките в парка бяха забранени, така че може би това повлия добре на четенето. Но аз бих казала, че връщането към четенето е тенденция от последните няколко години, като, разбира се, тук вече затварянето изигра също своята роля. Мисля, че да, хората започнаха да четат повече, но и започнаха да избират повече книгите, които четат. Има, поне моите наблюдения са такива, че има... Започнаха да се издават по-качествени книги, започнаха да се издават по-качествени автори, започнаха да се пресяват. Имаше тук преди 2-3 години една тенденция, в която имам чувство, че всички прописаха. Някаква такава мания за писане и издаване на книги. Може би и през социалните мрежи всичко стана много достъпно. Пътувайки, всички решиха, че могат, връщайки се от някаква екскурзия, да напишат книга. Или пък бъдейки инфлуенсъри в социалните мрежи, могат да издават наръчници или да дават съвети на хората, които ги следват. Тази тенденция малко започна да отшумява, ситото започна да се стеснява и да, наистина има такива книги, но хората започнаха да търсят и по-качествени книги. От огромното море книги, което се издава, имаме любими автори, имаме книги на определена тематика, които са ни интересни и държим да... така интересуваме се и държим да четем точно такъв тип литература. Така че това е моето обяснение. Може би голямата конкуренция и все пак и самите издателства започнаха да подбират книгите, които издават. Може би наистина книгите за пътешествия ще останат така като интерес, защото има много места, както нашата книга «Омъжена за Бутан», много места, до които хората няма толкова лесен достъп.
Една книга, наистина, колкото и клиширано да звучи, е прозорец към света. Тоест, отваряйки страниците на тази книга или отваряйки този прозорец към света, ние наистина по някакъв начин задоволяваме стремежа си към пътешествие, стремежа си да научаваме нови неща, да се развиваме по някакъв начин. Така че това е моята прогноза. Книгите, които са свързани с пътешествие, винаги ще имат място на полицата на всеки читател. Отрази се, както и на целия книжен пазар, пандемията. Мога да кажа, че малко се вдигнаха онлайн продажбите, както и за голяма част от бизнесите, но това, разбира се, не компенсира продажбите в физическите книжарници. В периода, в който физическите книжарници бяха затворени, така имаше доста сътресения, свързани с бюджета на нашето издателство, но ние така се опитахме да се преструктурираме, насочихме повече сили и енергия в онлайн продажбите и това, пак казвам, до някаква степен, може би 30 или 40% компенсира, но не напълно липсата дълго време на физически книжарници. Това, което опитахте за намалената ставка на ДДС на 9%, наистина е временна мярка. Тя е до края на 2021 година. Сега в рамките на панаира на книгата ще върви една петиция, която е за това тази временна мярка да се превърне в постоянна, т.е. ДДС-то върху книгите да остане 9%. Надявам се повече хора да приемат тази кауза и да се включат в петицията. Работи се доста в тази посока и Асоциация Българска книга прави доста постъпки, изобщо самите издателства, но това е всъщност, четенето не е дейност от първа необходимост, книгата не е продукт от първа необходимост, така че ако наистина държавата припознае в книгата и в четенето нещо, което би имало дългосрочна инвестиция или дългосрочен ефект върху цялостното развитие на обществото и по някакъв начин намери такива мерки, които са свързани с облекчаване на издателския бизнес, това, разбира се, би било добре и за издателите, и за читателите.